тази сутрин продължава. Отправяме се към центъра на столицата. Защо? Столичната община глоби Trace Group Holds с 100 000 лева заради ремонта на жълтите павета. От общината са съставили акт за умишлено счупване на керамично паве от работник. Във видеото, разпространено във Фейсбук, се вижда как работник използва чук, за да оформи и постави едно от жълтите павета. През 2016 година паветата бяха обявени за единична, урбанистична и архитектурно-строителна културна ценност на столицата. Кметът Йорданка Фантъкова е изпратила по случая и сигнал до Софийската градска прокуратура. Повече подробности сега от Леда Виденова. Леда, към теб. Здравейте! Тук при мен са представители на глобената фирма изпълнител Trace Group Hold и Борис Бонев от Спаси София, който публикува поредния сигнал, свързан с жълтите павета. Първо към господин Бонев. Добро утро! Вие разпространихте един клип, на който се вижда как работник чупи жълто паве, за да го намести в пътната настилка. Защо според вас това е тежко нарушение на закона? Първо, не е само едно счупеното паве, за огромно съжаление. Вижда се и на самия видеоклип, че те са повече. Това е унищожаване на културното наследство. Но това, което общината този път направи, отново измиване на ръце. Първо, това е глоба само единствено заради счупените павета, а не заради некачественото строителство, което ние наблюдавахме така или иначе на обекта пред Народното събрание. И освен това, тази глоба е два пъти по-малка от максималната, която е можело да бъде наложена. Тоест, отново прикриване и измиване на ръце. Но ако трябва да съм честен, аз не разбирам защо тук имаме представител на фирмата. Те са спечелили един договор, те са длъжни да изпълнят договора качествено и ако не го изпълнят, да получат санкции. Тук трябваше да бъде кмета Йорданка Фандъкова, тук трябваше да бъде великият председател на Общинския съвет Георги Георгиев, за да обясняват и да носят отговорност. Да кажат защо допуснаха отново културно наследство да бъде унищожавано, защо допуснаха поредния некачествен ремонт. Кога те ще понесат отговорност? Аз нямам разговор с господина, при цялото ми уважение към него. Те просто не си изпълняват работата, познаваме ги, знаем как работи тази фирма. Това не е първи обект, който те печелят в София. Далеч не е първият ремонт на ремонта, който се налага да бъде направен. Така че тук те не могат да ни изненадат, освен с някое поредно безумно обяснение от типа жълтите павета се разместват, защото колите набиват спирачки. Не е фирмата тази, която трябва да дава отговорите, а общината, за съжаление, се крие и е показателно, че аз, един от 61 общински съветници от опозицията, съм тук в опит да защита общественият интерес, а Йорданка Фандъкова и Георги Георгиев се крият. И възниква логичния въпрос. Те чий интерес защитават? Обществения или го играят адвокати на фирмата строител? И ето, мога да му просто на господина от фирма Трейс да му подаря този наръчник на павьора, който ние изработихме отдавна. Подарили сме го и на госпожа Фандъкова. Заповядайте, научете се как се редат павета и не разрушавайте културното наследство на София. Защото имате голям късмет, че вашите приятели от ГЕРБ управляват Столична община в момента. Защото ако зависиш от мен, на вас вече ще да ви бъде наложена максималната глоба по договор, която 800 000 лева, а договора ви след това ще да бъде прекратен. Защото тези, които строят некачествено, трябва да си понесат последствията. Казвам добро утро и на инженер Красимир Цуклинов. Какъв е вашият отговор в тази ситуация? Искам само да добавя относно наръчника на павьора. Има една статия, която е направена в списание София от 1960 година. Там е интервюран инженер Симеонов. Препоръчвам на колегите да я прочитат. Има доста интересни неща. Примерно, както случая той казва, че трябва да се фугира с битум и каменно брашно. Битумна паста и с каменно брашно. Има снимки, обявено е, дадено е. Има ли са го явно проблема? А сигурни ли сте, че нямате нужда този наръчник, тъй като седмица по-късно с вас отново се срещаме, отново темата е жълтите павета. Този случай виждаме и клип, в който ваш работник всъщност чупи павето, за да го намести в пътната настилка. Както водещият на предаването каза, това е културна ценност. Не само за София, а и за България. Това е в този наръчник, е също същата технология, която сме изпълнили. Ние сме си изпълнили проекта, такъв какъвто е. Как си обяснявате тогава видеото, което се разпространява в социалните мрежи за вашия работник, който разрушава жълтите павета? За нашия работник ние сме провели разговори с него. Съответно, неговото твърдение е, че павето е било счупено от долния край. Тук имаме наредени павета, които са съответно
счупени от експлоатация и нали, за да може да се използват за, точно по този вариант. А не е ли по-логично всъщност предварително да се проведе някакъв инструктаж към вашите работници, за да са наясно всъщност те могат ли да оформят и да чупят жълтото паве, за да го наместят в настилката или всъщност нямат това право? Значи провеждане на постоянен инструктаж всеки дневен. Допълнително пак им наблягаме след случая от понеделник започнахме отново да им наблягаме на тази тема. Работникът, който го извършил това деяние, съответно отстранен от работа, за също така и за наказание за останалите. Ще изплатите ли глобата, която ви е наложена или ще я обжалвате? Ами това аз не мога да го коментирам. Все още не е стигнал до мене. Така че нямам. Ако реално е обоснована глобата, най-вероятно си ще си я платим. Миналата седмица се срещнахме, сега срещаме отново при говорейки за ремонт на ремонта. По някакъв начин можете ли да гарантирате, че повече няма да има скандални теми, свързани с жълтите павета и центъра на София? Еми, имаме това желание. Нямаме желанието да ни дават и нас по телевизията. В смисъл, от вчера вече един работен ден съм си отнел, в който е по журналисти, нали, вместо да си върша работа. Кой ще понесе отговорност? Вашият работник или цялостно фирмата? Ми цялостно и аз съм готов с моето име дори да застана и да си поема каквато е нужна отговорност. Ако решат ръководството, окей, аз съм, ще си понеса моята отговорност. Сметна, че аз съм виновен. Господин Бонев, какви трябва според вас да бъдат санкциите в този случай, когато това е, може би, поредният случай и тема, свързана с жълтите павета на София и ремонта? Често в договорите с фирмите има достатъчно големи заложени санкции за некачествено строителство. Проблемът е, че те не се налагат или се налагат в минимален размер, което отново ни кара да смятаме, че определено има закрива от страна на Столична община. Чух, че господинът е готов да поеме отговорност, работникът вече е уволнен. Как беше израз? За кокошка няма прошка, за милиони няма закони. Значи 17 милиона обект, глоба 100 000 лева заради счупеното паве, няма наложена глоба заради некачествения ремонт, от общината се крият. И понеже това няма да е нито първия, нито последния случай, с вас, с вашата телевизия сме правили десетки репортажи за некачествени ремонти в София. Всеки път се обещава контрол на контрола, всеки път се обещава, че ще се взети поуки, че нещата ще се оправят и това не се случва. Затова има просто един единствен изход и аз сега искам да се обърна към зрителите на BTV и официално да ги поканя следващата сряда, 12 октомври от 18 часа пред сградата на Московска 33 на общината на протест с искане едно. Оставка на Йорданка Фандъкова като кмет на София. Достатъчно години търпяхме това абсолютно безобразно отношение към нашите културни ценности, към нашия град, към унищожаването на потенциала на нашия град. Така че заповядайте следващата сряда от 18 часа пред Московска 33 за протест за оставка на Фандъкова. Благодаря ви и за разговора и с двама ви. По случая с жълтите павета, вчера кметът на София Йорданка Фандъкова сесира и районната прокуратура. Ние ще продължим да следим развитието на тази тема, тъй като, както и ти каза, Мария, жълтите павета са културна ценност не само за София, но и за България. Ще проследим и какво ще се случи цялостно с ремонта тук в центъра. Леда, благодаря ти за тази информация. Пореден казус с жълтите павета. Чухме Борис Бонев в нашия ефир, който каза, че според него тази глоба на общината е измиване на ръце и призова хората да отидат на протест следващата.